Това са Весо, Серафим и Боян. Те не се познават, но и тримата умеят да летят. С душата си, в мечтите си и в живота си. Те са от онези усмихнати момчета, които съдбата е целунала и дарила с безценен дар – да правят това, което обичат. На предела на човешките възможности, отвъд границите на безопасност и точно на ръба на лудостта, тримата практикуват едни от най-опасните съвременни спортове. Аз като почвах да лета, въобще нямах представа, че ще имам смелостта и желанието да се занимавам с акробатика и да правя фигури и така нататък. Да си мислих, че това е лудост и за мен е просто едно красиво хоби. Но нещата си идват с времето, ти почваш да желаеш повече и повече. След около 3 часа успях за първи път само да си сложа крака на лентата, но не можех и да си помисля да стана. Да приложа всичко това, което съм научил като баланс през тези 2 години върху една лента, която е само 2,5 см и да запазя баланса, като цялото ми тяло отказва и е вкоченено, защото знае, че тази лента е реално моята осигуровка. Първите дни бях много притеснен и мислих за всичко, за целия багаж, да не забравя нещо на брега, за времето, за пейзажа наоколо, защото имаше скали. И много притеснение и след това, като се отпусне човек, почва да си мисли за всички други работи. Вие гледате Игри на съдбата, аз съм Диана Алексиева. Това е една история за младостта, смелостта и надничането над пропастта. Весо Овчаров е роден на 22 септември. Винаги е бил екстремист, но първият спорт, който практикува професионално, е сноубордът. По парапланеризмът се запалва малко по-късно. Да, преди това може би съм се опитвал да лета по по-труден начин. Много красив също и хубав за душата, но много по-травматичен и сложен. И много по-кратък сезон, специално в България на сноуборда. И като бях в Националната спортна академия, се запознах с един човек, който ми каза, че има и по-лесен начин да се лети. И от тогава просто не съм спирал да го правя. Сякаш беше вчера на същото място, на което се срещнахме и с теб, на площада на Драгалевци. Спомням си, че бях много предпазлив и бях взел 2 момчета от квартала така, с по-лека мисъл в главата, които да пробват преди мен да видя дали всичко е успешно. Те се бяха притеснили, защото вече инструктора закъсняваше и да си тръгнат, викам спокойно, всичко е много сейф, сега ще дойде инструктор и ще кацне отгоре тук, ама се майтапах абсолютно несериозно. И това се случи, между другото, и от тогава всичко е история. Страшно ли е да застанеш на ръба на пропастта и да скочиш в нея? Претръпва ли човек след 50-тото летене? Или адреналинът винаги е на ниво? И в момента ме е страх, но точно това е магията на тия спортове, че нас ни е страх много пъти хората от неща, които реално не са опасни. И именно това е хубаво да ги надвиеш тия страхове, когато имаш естествено интелект да вникнеш в нещата, че те не са такива, каквито ги чувстваш. Просто това е игра на вътрешния глас. А всъщност е много приятно, даже за мен аз не знам по-хубаво нещо от това. Хубавото, че в тия спортове, като парапланеризма и скайдайвинга и бейсджъмпинга, човек има огромен респект по природа и много трудно мога да повярва, че е добър преди наистина да е придобил качеството. И обикновено човек прави крачката, когато вече е в път и сигурен и готов. Аз като почвах да лета, въобще нямах представа, че ще имам смелостта и желанието да се занимавам с акробатика и да правя фигури и така нататък. Да си мислих, че това е лудост и за мен е просто едно красиво хоби. Но нещата си идват с времето, ти почваш да желаеш повече и повече. Най-рискованата е, когато минаваш над планера, когато се превърташ централно. Това е една фигура, която изглеждаше като видеомонтаж, когато се откри. Мой приятел от Испания е пионера, който я направи за пръв път. И аз имах късмета да се вдъхнува от това нещо и може би бях 10-тия човек или близко до тази цифра в света, когато я усвоих 2007 година. В момента я прави почти всеки пилот. Но там риска е, когато паднеш вътре в крилото, да не можеш да си отвориш резервните парашути и да се разбиеш земята като камък. Случило се почти на всеки пилот да има ситуация от тази фигура и да отваря резервни парашути. Най-опасната ситуация в живота на Весо не е свързана с летенето. Казва, че на пътя, когато шофира, се чувства най-застрашен.
Там няма никакъв контрол над ситуацията. Във въздуха, когато имаш ситуация, той има три типа хора. Или се панираш, блокираш тотално, или се панираш и почваш да пререагираш, да правиш неадекватни действия. Или просто ти е неприятно, че това се случва, гледаш, нали, анализираш го, изготвяш план за действие и реагираш съответно адекватно. С годините това нещо се случва даже не по мисловен път, а по двигателен, абсолютен рефлекс ми е. И нямам време да се оплаша. Ако гледам някой да му се случват подобни работи, ще ми се свие сърцето. Но когато ми се случват на мен е забавно общо взето. Сега се върнах наскоро от Пакистан, там е друг свят. Планината е, може би, най-големия, на български не намирам дума, плейграунд в света за всякакъв вид аутдор спортове, за колела, летене, каяци. Там в тази планина ние имахме невероятно приключение. Аз се озовах често на места, където идват стотици хора, така, струпват се около тебе и почват да те питат какъв си, що си, птица ли си, какво се случва. Същото нещо се е случило и в Африка, и в Южна Америка. Това е едно безкрайно приключение. Ние обикновено се стремиме да направим нещата по-интересни, излитаме от ниско и се дигаме на високо. Това място, пак ще спомена, Пакистан, най-много съм се дигал на 7000 метра. Определено се чувстваш сякаш сънуваш с отворени очи. Просто гледката с тия планини и тази височина. Различно е, трябва да се изпита. Допустимо е за всеки да го постигне. Мисля, че не трябва да си супер герой или да имаш специални качества, просто трябва да си пробвал тия неща на време и да ги приемеш като възможно. Нашия полет протича някой път за 15-20 минути, ние се дигаме диапазон 4-5 хиляди метра, което няма как да се адаптира организма ти, дори да си супер спортист. Именно заради това ползваме кислород. Мен ми е било доста вълнуващо първите пъти, когато имах такива полети, защото не знаех колко точно го дозирам, дали... И сигурно съм бъркал, на моменти имах този ефект, като да ми се клати картината, като нефтина камера. Интересно, ако ще седиш дълго да правиш нещо, да прелетиш огромна дистанция или да правиш фигури нагоре-надолу. Мен рекорда ми е 9 часа и 200 км прелет, което беше нереално. Да, даже нямах възможност и да ям, бях си сложил шоколад, но условията бяха толкова притеснителни, че нямаше как да пусна управлението за по-дълго. Този полет, последния, който направих с тази дистанция, е от Буни. Това е едно место близо до афганистанската граница, Северен Пакистан, до Гилгит, един друг голям град. Беше нереално, защото обикновено ние като летиме, прелитаме деренца, равнини, там трябваше да прескачаме планини. Просто маршрута минава през планини, които са по 5-6 хиляди метра и се доближиш и си мислиш, че това е някаква шега и няма шанс. После се случва и просто се усмихваш. Има ли световни шампиони в парапланеризма и гонят ли се рекорди в този и без това екстремен спорт? В Перу имах възможност да пробвам да направя рекорд за най-екстремната фигура, въртенето, което е централно през крилото, Infinity Tumbling. Но тогава беше съвместно с военните и нямаше как да ги уговорим да ни дигнат точно на нужната височина. Беше на ръба. Все пак опитах и направих само 250 завъртания. Близо 8 минути седях. Претоварването е 6,5 G. Въпросът е за рекордите по-скоро да го докажеш на себе си или аз не знам на кой, но не е нещо, което ти дава най-много радост. Един полет може да е много кратък, ако си имал специален момент, примерно нещо си видял, животни, птици. Случило се така, че да ги разкодираш условията точно както си мислил и това може да ти даде много радост. Не е казано, че трябва да правиш рекорди, за да се удовлетвориш. Освен още много екстремни пътешествия по въздух, Весо се готви и за събитието, което ще се състои в началото на септември в Приморско. В България предстои нещо, което за мен ще е сбъдната мечта. Благодарение на мои приятели, които не съм подозирал, че ще са ми такава подкрепа. Това ми помага да си пренареда ценностната система малко, защото обикновено комуникирам с
света повече, навънка, не толкова с България. И сега благодарение на Мартин Влайков ще мога да организираме първото акросъстезание в България, което ще се случи на морето в септември месец. Ще скачаме от хеликоптер, което е голям лукс по принцип за състезанията. Не винаги имаме този вариант като платформа да използваме хеликоптер. И това за мен ще е една наистина сбъдната мечта и се надявам хората да могат да го видят, че това не е лудост, ами е спорт за всеки. Как се ходи по тънко въже над дълбока пропаст и какво е да не слезнеш от каяка си почти цял месец? Вижте след рекламите по TV7. Серафим Захариев е на 24 години и е от Пловдив. От 3 години той се занимава с спорт, слабо познат у нас. Само преди месец един американски акробат мина по въже без никакви обезопасителни съоръжения над Гранд Каньон. Серафим още няма подобни постижения, но ако видиш някой да върви по тънко въже над някоя пропаст в Рила, не дей да се съмняваш. Това е той. Slackline е динамичен начин за трениране на тялото и ума. Slackline като в превод е хлабава динамична лента. Реално Slackline е доста нов спорт. Някъде около преди 30-40 години алпинисти в Америка започват да упражняват баланс върху веригите по паркингите. Оттам нататък се сещат да използват плоски ленти, с които на времето са се осигурявали. И така навлиза термина Slackline. Оттам те започват да начагат по различни начини лентите и да ги ползват за различни цели. Как една лента, опъната между две дървета в слънчев летен ден, може да промени до такава степен живота ти, че един ден самият ти да не можеш да живееш, без да я опънеш сам и да преминеш по нея. Не е ли това любов от пръв поглед? Видях една лента, която беше само 5 метра между два кола, които бяха забити в пясък. Това се случи на плаж Корал и човека, който балансираше, можеше спокойно да минава цялата лента. След което аз опитах и не можех да задържа дори за 2 крачки баланса си на лентата. След няколко опита, човек, който видях, реално се спря и ми каза основата на стойката, която трябва да запазя, за да успея да мина по лентата или да успея да балансирам върху нея. Каза ми как да слагам краката си, каза ми къде да гледам. И след няколко опита аз виждах подобрение. Съответно, след около час, може би, успях да мина тази 6-метрова лента. След тази моя среща, веднага се ориентирах и закупих своя лента, за да мога да се упражнявам където и да отида. Започнах да балансирам, като същевременно навлезнах стъпка по стъпка в спорта и в общността, която съприхожда това занимание. Разбрах, че има много хора, които вече се занимават с това нещо. Разбрах, че има различни стилове в спорта. Разбрах, че има различни дисциплини, световни рекорди и изобщо навлезнах в един свят, който беше абсолютно непознат за мен. В ежедневието си хората не използват толкова често тези стабилизиращи мускули, които са нужни при лентата. Лентата създава едно странично напрежение на мускулатурата, което е много далечно от ежедневните ни упражнения. Съответно, качвайки се на лентата и самата динамика кара тялото ти да трепери и да се чувстваш абсолютно несигурен, защото тези стабилизиращи мускули не са свикнали на това странично напрежение. Най-екстремният стил в слаклайнинга е хайлайн. Това са ленти опънати на високо с специални алпинистки способи, като за целта се използват карабинери, анкери, въжета, за да се осигури лентата.
един път се слагат анкери за лентата и на съвсем отделни анкери и система се слага още едно въже или лента също още една, на която да те обезопаси втори път при евентуално падане. Най-страшният момент беше при първия ми проект първия ми хайлайн проект в Родопите. През 2012 успях да опитам от най-екстремния стил в този спорт, хайлайна. С помощта на един мой приятел от Полша, на име Кшиштоф Качмарек, успяхме да инсталираме лента в Родопа планина, която беше 27 метра дълга и 50 метра беше пропастта под нея. Когато застанеш там на ръба, инстинктите ти казват, че ти не трябва да си там, че трябва да отидеш на средата на поляната и да си легнеш и никога повече да не пристъпваш този прак и този ръб. Всяка една клетка от тялото ти казва, че не трябва да си там. Но точно това култивиране на всички тези силни емоции, които минават през теб, ме накара да пробвам. Трябваха ми около 3 часа да свикна с пространството, с пропастта над мен, с скалите, с всичко, което ме заобикаляше и всичко, което минаваше през мен като емоции. И след около 3 часа успях за първи път само да си сложа крака на лентата, но не можех и да си помисля да стана. Да приложа всичко това, което съм научил като баланс през тези 2 години върху една лента, която е само 2 см и половина, и да запазя баланса, като цялото ми тяло отказва и е вкоченено, защото знае, че тази лента е реално моята осигуровка. В момента, в който успях да се изправя върху лентата, последва ляво, дясно и долу. След 6-7 опита успях да запазя баланса и крачка по крачка да мина лентата. В момента, в който стъпнах на земята, чувството е наистина неописуемо. Радост, огромна емоция от успеха и като за първи път просто се наведах и целунах земята, защото оцених това, че ние сме земни хора. Много пъти съм се замислял за това, какво ми минава през главата, когато паднах за първи път. И съм стигнал до заключението, че нищо няма в главата ми, когато падам за първи път. Просто се оставаш на съдбата, такава каквато е. И в момента, в който въжето те спира и ти осъзнаваш, че всичко е окей, просто тогава чак нахлува адреналина и си казваш, окей, всичко е окей, мога да пробвам пак. Серафим иска да постави началото на този екстремен спорт в България. Вярва ли наистина, че ще се намерят още щури ентусиасти като него? Мисля, че ентусиасти ще има, защото все повече хора разбират за този спорт и просто с времето мисля, че ще има хора, които ще ме последват. И ще станем група, която ще ходи и ще осигурява ще прави различни проекти и ще се развива в този спорт, което е невероятно да имаш такава общност от катерачи, от слаклайнери, които да разменят културата си и знанията си и заедно да върват напред за все по-красиви проекти и хубави изживявания. Боян
Боян Николов е роден преди 37 години в София. Екстремният му живот започва с атлетика, скокове с парашут, спускане по струна с лодки, за да достигне до пътешествието, което направи преди 2 месеца. Боян премина по вода на каяк пътят между Атина и Игуменица. Сам. Нарече пътуването си пътят на Одисей. Защото когато го планирах това пътешествие, четох една книга за Одисей и така намерих допирни точки там от маршрута и така реших да го заглава. Маршрута е от Атина до Игуменица през Пелопонес, през Южен Пелопонес, защото има и пряк път там през един канал и ми излязох от 930 и 40, точно за един месец. Първо ще започна какво имаше върху каяка. Имаше 3 големи турби, една количка с 2 гуми, едно резервно гребло, едно въже, една по-малка турбичка непромокаема и аз. А в каяка имаше храна за 2 седмици, палатка, чувал, шалте, една туба с лекарства, много вода и кой знае какво още. 2 камери, един фотоапарат, 2 телефона, всичките зарядни, едно соларно зарядно. Лодката е претоварена, но той не може да се отърве от нищо. Излишна се оказва 3-килограмовата му книга за пътешествието на Одисей, но сърце не му дава да я изхвърли и така тя пропътува с него цялото 900-километрово разстояние. Когато е на лодката му липсва единствено солта, но при едно от спиранията той се снабдява и с нея. Тръгва на 14 април 2013. Програмата е строго планирана. Всяка сутрин около 9 часа е във водата и с малки почивки до към 8-9 вечерта не спира да гребе. Излизам горе-долу час преди залез, не остава много време, защото всичко трябва да направя преди да се стъмни. После почват да се губят разни предмети в тъмното и гледам всичко да е подредено преди това. След това само да си почивам. Значи излизам от водата, изплаквам бързо дрехите, слагам бързо да се готви нещо, изяждам го, опълвам палатката и то вече се е мръкнало. И сега, примерно в началото, като тръгнахме това пътуване, първите дни бях много притеснен и мислих за всичко, за целия багаж, да не забравя нещо на брега, за времето, за пейзажа наоколо, защото имаше скали. И много притеснение. И след това, като се отпусне човек, почва да си мисли за всички други работи. Докато подреди целия свят, като измислиш всичко, вече пък почваш да се питаш сега това път защо го правя, каква е тази глупост. На 15 май, точно по план, Боян достига Игуменица. Там го чакат приятели и познати, които го посрещат като истински герой. В момента Боян няма много свободно време. Той планира следващото пътуване. По-дълго и по-опасно. Отново сам, с каяка и слънцето. Вие гледахте Игри на съдбата. Това беше и краят на Терминал 7. Останете с програмата на TV7.